Здравейте хора, здравейте! Днес отиваме на езерцето в Стара Загора, докато вървим. Има дърва, има листа. Всичко е дармадан. Шеската ми малко не е окей. С червена тениска съм. Честно да ви кажа хора, изморих се. Ние сме на Кристал, ако не се лъжа, хотел. Изморих се леко. Върва с вода в джоб. Ще стигнем до езерцето, ама не знам кога. Чакайте, да не се препъл. Няма коли, пресичаме. Ще се впуснем в приключението, когато вече стигнем до езерцето. От мен чао за сега, пък после ще продължим. И хора, тук има кокошки. Включих се, защото иначе няма как. Почти стигнахме до езерцето, нали, мамо? Добре. Още малко, 2 преки и сме там. Минавам по един стълби, както можете да видите. Птичките чурликат, кола минава. Направо е много красиво. Ето го и езерцето. Много е красиво. Водопади има тук. Да гледам да не си изтръгва телефона. Държа го много здраво. Хора, спирам за малко. И хора, продължаваме. Тате, минавай. Май само не се лупи. Хора, тук е езерце. Има въдици. Тук има някакъв регион. Да гледам да не лупна телефона. Нали? Не го лупнеш в водата. Тя водата. Хора, звучи някакъв звук. Не знам от какво е. Жаба. Жаба. Тате, да знаеш, че снимам. Все още. Мамо. Колко лайка да съберем на това видео? Снима езерото. Ще ме чакате ли? Ето го, езерцето. Наистина е красиво. Мамо! Мамо! Мамо? Да. О, много благодаря. Ей, така се подготвя жени. За цветя.
Ако обичаш гората, хвърли си буклука в торбата. Ако обичаш гората, хвърли си буклука в торбата. Къде е? Къде е? На! Пати! Патко! Вижте я, бе, хора. Много красиво. Тук има нещо. Тук има беседка. Жулиен! Жулиен! Ромео и Жулиета. Това какво е? Искам да го прочета това. Книга за Давид Перец. Давид Перец. Кот. Ето. Хора, вижте. Едно красиво животинче. Нарича се патка. Знам как се нарича. Мамо! Айде, дай пауза малко. Пуснах много късно камерата. Тук има ли пате? Не. И хора, състезаваме се кой ще подари повече цветя на мама. Като аз съм напреднал с 2 цветя. Тати има. Айде си цял букет на това. Благодаря. Ей, тук май възмият двамата. Още една виолетка. Не е глад. Благодаря. Ай напред. Това бе, покалени. Стана? И хора, езерцето е Къде е другата? красиво. Езерцето е уникално. Мен тук малко ме сърби, не знам защо. Тук обикалят боболечки, мовлечки. Това какво? Фосил ли? Може да се настъпва, значи е фосил. И хора! Ето. Ей, там има кемпер. Кампер. Ще видим ли някое куче? Ауди хора! Мамо, да има и малко зеленина в твоя букет. Куда мога да? Посиди. Ето. Посиди. Оба. И мамо, за красота добавям цвете. Стигате. Ето. Ето. Ела тук, ела. Где отивам там, ще се Хора, познеш, чувате ли? ще тръгнеш надолу. Тате да знаеш, че снимам. Не съм на пауза. Никой не. О, Там има водни лилии. Изморихме се. ще измин. Повървя малко. Моля. Малко. От кристал сме тук, тате. Солна стая. Девин баня. Ама тя е топла. Не е много топло. Парното е по-топло. Еле симфония. Тук е жаби.
Искам да видя жаба на живо. Хора, ще кажете, че е септември месец. Ей, тате, аз идвам! Откъде се чува симфонията? Откъде се чува симфонията? Къде? Те са отдолу. Хора, вижте, патка отблизо. Много красиво. Пати! Виж го колко е красиво. А? Нямаме за ядене, да. Снимай да. Ето хора, патицата отива при симфонията. Птичка, патица. Има и кемпер. Що има? Кемпер. Там има един нинджа. Къде? Ето там. Да. Черна нинджа. Откъде се чува? Внимателно. Казах ти внимателно. Внимателен съм. Виж. Ето хора. Снимки се направихме. От мен, чао! Абонирайте се за канала, оставете лайк, нека стигнем 10 000 лайка и така. Наистина ще подкрепите канала. И така ще... Какво това е, човек? И от мен, чао! И сабскрайбнете. И от мен, чао! Е, вече чубан. Семки, фасли, коша на 1 метър.